Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Добър ден, казвам на Пламена Заечка. Добре дошла. Радвам се да ви видя. Да кажа няколко думи на нашите зрители, че вие сте председател на младежката организация на АБВ. Освен това сте доктор по културология и един от редовните участници в протестите, които продължават вече 64-ти ден. По този повод, госпожо Заечка, искам да ви прочета нещо, което е казал Бойко Борисов през 2013 година, когато е в опозиция. Нека и зрителите да слушат внимателно. Представете ли си да бях аз премиер и така да ме посрещнат блокади, освирквания, седмици, месеци наред, вече да съм си отишъл? Да, Борисов в опозиция е доста по-различен от Борисов в управлението, но това само показва неговото лицемерие. Да. За него режима е лошо нещо, когато не е негов. Ще напомня един друг цитат, че той, като го питат, трябва ли по време на същите протести 2013 година, кога трябва да има избори, той казва, аз мога да разсъждавам като демократ. Ако разсъждаваме като демократично мислещ, избори трябва да има веднага. Иначе останалото е режим. А при режим избори повече може и да няма никога. Добре, опитват се да ни кажат и да ни внушат, че няма алтернатива. Според вас, наистина ли няма такава? Ама нека да кажат на какво няма алтернатива. На тази България, която стана символ на корупция, на тази България, която стана символ на мафия, на афери, на скандали. Ако тази България няма алтернатива, извинете, мама, как така? Нали? Аз не искам тази България и вярвам, че хората, които са на протест хилядите, вече 64 дни, също не искат тази България и те знаят, че алтернатива има. И първата крачка вече е направена. Ние знаем какво не искаме. Вие организирахте една такава дискусия наскоро за алтернативата. Какво дискутирахте на нея? До какви изводи стигнахте? Именно до това, че алтернатива има, че алтернативата сме всички ние и че първата крачка вече е направена. Знаем какво не искаме. Не искаме това управление и този протест е протест срещу корупцията, защото на хората им писна, на тях няма да им писна да протестират, защото много повече им е писнало това управление. Да. И разбира се, че след това избори има, всеки ще реши кой конкретно е алтернатива, в каква конфигурация. Но да ни убеждават, че алтернатива няма. Напротив, България без Борисов ще е една нова и много по-добра България. Виждате ли сега какво показваме? Колеги, ако може да върнем този кадър, което е много странно, подменят лампите на сградата на Народното събрание. Щях да кажа на партийния дом, но нямаше да сгреша. Ами то още не е сигурно да какво е. Ако това е запис, колеги, можем да го върнем, за да го видим с доктор Пламена Заечка. Нещо, което е станало тази сутрин, колегите ще го върнат. Колеги, с лампата, там монтирането на лампата, тези фенери са подменени с някакви китайски лампи, които сигурно струват 10-15 лева, дано да го открият колегите. И ще го видим после, ще го спрем на стоп кадър да ви го покажем. Но предложенията на ГЕРБ за промени в Конституцията ще спасат ли управляващите? Аз мисля, че това е един отчаян ход, който се видя, че не е особено полезен дори за самите тях. Изведнъж се оказа, че тази Конституция, която толкова хора не я харесват, и говориха срещу нея, изведнъж почнаха да я харесват пред алтернативата ГЕРБ да прави нова конституция, което се оказва много по-опасно и плашещо. Ние видяхме, че те и доста измъчено събраха тези 127 подписа. Видяхме едни такива лупинги в политиката, начало с Воля. Събират и кворум вече. Да, все по-трудно ще събират, разбира се. Но видяхме, нали, колко струва конституцията за определени партии и лидери. Аз съм убедена, че хората, като дойде време и за избори, ще помнят много добре кой е продал конституцията за два плажа, примерно. Как и кога ще си тръгне Борисов, според вас? Когато и да е тръгне, все ще е закъснял, но ще е правилно. Нали, определена дата не можем да гадаем кога ще е, как ще е, но не е... Колко авторитетно е да отидеш в Петърч
и да заявиш, че няма да си даваш оставката. Нито авторитетно, нито е държавническо, нито е мъжко. Това беше заявено и в Костинброд, да. И къде още да... Защо не го заяви на площада? Защо не дойде при вас? Защо не дойде при нас да ни го заяви? Вижте, не е мъжко поведение, това не. Е едно на ръка. Но това показва и доста такова бесилие от негова страна. А той, не само той, а всички, които в момента ръководят държавата, се страхуват от младите, може би да ни ги изместят с повече образование, с повече интелект и с повече идеи. Но те очакват младите да се изморят, може би, защото вече 64 дни, нали, толкова бяха, да. Не се получава нищо. Не, младите не... То не, че не се получава нищо, хората вече разбраха и при едни предстоящи избори, както и Тренд направиха едно изследване, разликата между първите две водещи, ето го този кадър, сега на мястото на тези лампи ще светят тези. Ами това е в тона на ремонта на цялата сграда. След като се сипаха уникално културно наследство, което беше вътре. Да. С най-голямата кристална ламперия, която може да има. С най-добрата акустика. Най-добрата акустика. Нали? Но архитектурно произведение и го направиха един модернизъм, който е толкова безличен и бездушен, да. Че, какъвто е и парламента в момента. Така че това просто е крайния штрих от външната страна. Добре, все пак младите хора остават на протеста. Това е хубаво. Хубавото е, че не са само млади. Точно да. Затова протестът ще е успешен, защото там няма една социална прослойка или една възрастова група. Ето, примерно, една женица, която е 70 години. На 71 да... години. Покажете я към оператора тази женицата снимка, е да. На 71 години, всеки ден е на протест. Тази жена ли нарича Бойко Борисов мафия? Нас ли нарича младото поколение, пенсионерите, тези, които сме на площада 64 дни мафия? Това е поредната обида на Борисов към нас. Първо бяхме тулупи, след това отделна част мисирки. Сега сме и мафия. Ами извинете, обаче няма как да се съгласим. Друга нейна колежка пенсионерка, така ако мога да кажа колежка пенсионерка, я питаха. Нали тия 50 лева на месец, които са допълнително, как ще ги коментирате, помагат ли ви? Жената каза, и аз ще я цитирам дословно, защото тя го заслужава, заслужава да и се отдаде заслужено силата и енергията, с която тя го изрази. Тя каза, чувствам се като циганин на избори. Затова го казвам без цензура и я цитирам. Това... Точно това е грозното отношение на властта. Даваме едни пари на една прослойка, за да спре да е на площада, за да ги успокоим. Всички... Но какво е 1,60? Защото това е. Да. 50 лева за един месец, 1,60 на ден. Разбира се, че е обидно. И разбира се, че тук няма да стане, защото толкова пари няма. Защото тук не са земеделците да им дадем, не са синдикатите да им дадем. Тук е... конгломерат от различни прослойки, от различни възрасти. И толкова пари, даже и в шкафчето му няма. Така е. Сутринта, като дойдох и като видях как е обсъден парламента, как ви е приятно това да го изживявате? Каква е тази нервна система? Удивлявам се на вашите възможности към БСП, мисля, че бяха отправени тези думи в парламента по време на обсадата срещу Делян Пеевски, избирането му за лидер на ДАНС, за началник на ДАНС. Да. Ами виждаме, че да внимава човек какво си пожелава. Ето, да. Че му се сбъдне и гледаме вече 62-64 дни как това му се случва, но той вече доста лицемерно и това е режим. Режим, който се държи със сила. И ние виждаме, аз като представител на младото поколение такова нещо не съм виждала. Ми извинете, но след 90-те години за първи път имаме такова масирано полицейско присъствие на протестите. Значи това са оставени цели области и общини без полицейска защита гражданите. Там, за да пазим сградите тук, защото ние пазим сградите, вътре няма никой, освен когато не идват на заседания на парламента и тогава си пазим народните представители, дето ги е страх да говорят със собствените си избиратели. Да, много интересни неща е казал 2013 година, но вие не се ли притеснявате, ние търсим промяна, обаче да не получим някаква подмяна на всичко? Ами всичко, което е извън оставка на Борисов, на Гешев, да. Разпускане на парламента,
служебен кабинет и провеждането на машинно електронно гласуване, всичко останало е промяна. Експертен кабинет, служебно правителство. И мен много ме притесняват и тези, въобще нас от АБВ, тези промени, които готват с изборния, промените за изборния кодекс. Ние видяхме как председателката на ЦИК напусна и си даде оставката, защото те посочиха, че лично тя ще отговаря. Да. И сега следващия въпрос е, кой е този, който ще се съгласи лично да отговаря за ЦИК? И за изборите и резултат. Може би има някое друго предложение, което се върти в пространството. Това ще го видим скоро. Ама много е странно, че много хора не си дават сметка, че участниците в тези протести знаят какво представлява системата. И затова искат промяна. И затова искат тя да бъде сменена. Вижте, Борисов успя в едно. Той обедини всички срещу себе си. Да. Редица организации, партии, граждански, инициативни комитети се обединихме около едно. Да не допускаме окървавяването на протеста, защото трябва да е ясно и то е ясно на всеки здравомислящ човек. Направиха се опити, но... Единственият, който има полза от окървавяване на протеста е Борисов. И той е единственият, който може да го режисира и да го организира. На мен ми проверяват малката дамска чанта, като минавам и отивам на протест. Не знам, защото и ние ходим ги пуска, да снимаме и знаем как ми проверяват. Кой ги пуска тези гитки или провокатори с всичките бомби в тях? Нали, трябва да сме наясно, че това се прави контролирано и целенасочено, защото те не идват 50-60 дни на протеста, до втори ги нямаш. Нямаше нито една бомбичка, нито една пиратка, нито една провокация. Единствен ден се случи но това. Но нека да не концентрираме това насилие само на втори, беше кулминацията. Да. Но то почна още от началото. Забравихме ли на първите дни на протеста как влачиха едно момче и как седя студент от Хага с комоцио в Пирогов? Да. Този вид насаждане на страх, психоза. От сутрин до вечер ние заменихме щаба на нощ с щаб на СДВР, мъже с униформи, които всяват страха обикновения гражданин да отиде на протест. Има и нещо друго. Днес, например, не знам дали видяхте, ние имаме видеоматериал по този повод, какви неща бяха намерени в храстите, в шахти, в разни торби и чанти, бутилки с течности, които никой не знае какви са. Всеки случай не са кола и лимонада. Ама защо никой не знае какви са? Много лесно е да направиш една експертиза. Първо да провериш отпечатъците, кой ги е оставил. И ще знаеш и кои са ги оставили. Да има, да. Ами разбира се, не можеш да кажеш, има 60 криминално проявени. Еми добре, да ти като ги знаеш, че са криминално проявени, защо ги пускаш? Защо не ги арестуваш преди или на входа на протеста? Защо ги оставяш да провокират? Да. Нали, това е отговорът. На това се прави една експертиза и веднага се казва кой е. Нали, имат такива модерни техники, които идентифицират. Защо не? А ние виждаме кои са арестуваните. Дипломат от ЮНЕСКО, учен от Българската академия на науките. Колега от Дания. Колега, журналист от Дания. Който нали, беше така малтретиран малко. Да. Е малко така, нали? За... Да. Но това ли са? Това ли е мафията? Нека да бъде така любезен. Този път ние го предупреждаваме. Да не допуска и да не позволява провокации на протест. Пламена, струва ми се нещо друго. Трябваше ли да чакаме цели 11 години? Ами българите сме търпеливи по природа на нас. Такава ни е народопсихологията. Ние чакахме 500 години. Да се промени нещо. Да. Тук даже бих казала, че малко така сме изпреварили събитията, но пък може би се дължи и на таланта на Борисов. Да. Той просто не ни остава да чакаме 100 години, но още на 10-та, на 11-та. Той всъщност, ако се замислим, първия му кабинет даде оставка, втория му кабинет даде оставка, сега е на път, третия му кабинет да даде оставка. Добре, да три кабинета, като не си довършваш мандата. Може би той иска да се довърши поне един мандат. Ох, ама разбирам го, ама не става. Нали? Ние виждаме, че не става. Европа вижда, че не става. Света вижда, че не става. Света вижда как се държи един режим с сила и с власт. И това е минус и за Европейския съюз, че няма реакция. Факта, че Вебер така умерено, но го защити. Той първо, че си навлече гнева на европейски граждани. Ами аз мисля и нещо друго, знаете ли, което така се го... Мислех и тази сутрин във връзка с коронавируса. Коронавируса... Така или иначе, може би ще бъде преборен. Обаче дали ще преборим този вирус, който
три десетилетия върлува в страната. Безразличие, вируса на хората, които не знаят защо са в управлението. Той е вирус на... Не знам на... Разбирам ви. Ваксината и имунитета в момента са на площада. Да. И колкото повече хора са навън, трябва да знаят, че те са част от тази промяна и на слагане на край на този преход. Аз съм родена, а вече заедно с прехода. Е добре, да, аз успях да мина някакъв преход от тинейджър в жена. Е, България не може 30 и кусур години да мине, нали, прехода към демокрацията, защото виждаме за първи път такива недемократични методи за държане на режима, защото това е режим. Той има и един цитат за режима също. Кажете. Не му харесва, като не е негов. Нали? Така е, да. Така че, нали, това му е неговото лицемерие и е време да му сложим край. Алтернативата има, тя е повече от ясна и съм сигурна, че Европейския съюз рано или късно, защото ситуацията е много по-различна от тази 2012 година. Тогава Юнкер го подкрепя. Те са си дългогодишни приятели, разбира се, ЕНП е в силата си. Но сега ЕНП не е толкова силна. Урсула не е толкова близка с него поради чисто физическо време на липса на такова. Да. Меркел е последна година на последния си мандат. Той няма такава външна подкрепа. И той не е по-ценен. Той не ходи вече толкова често там. Точно а очи, така. Които не се виждат, се забравят. А, много хубаво. Точно така. Той не е по-ценен от европейските ценности. Да, понеже вие казахте нещо много интересно. Вие сте родена в демокрацията и вече сте изживели толкова много неща, които един прекрасен ден ще бъдат повод за трактати по културология, за което ще ви бъда благодарен, ако го направите. Обаче още един цитат на Бойко Борисов от 2013 година. Държавата не работи, институциите са блокирани. Това няма нищо общо с днешно време. Но разбира се. Правителството показа, че то не може да решава проблеми, но чудесно се справя с създаването на проблеми. Продължаването на неговото съществуване крие рискове за страната и нейното бъдеще. Бойко Борисов, 2013 година, когато е в опозиция. Абсолютно съм съгласна с него към днешна дата. Нека да послуша собствения си съвет и ако наистина мисли за бъдещето на България, за младите в България, да не се счупи държавата, въпреки че тя вече е счупена и то не е от друг, ами от него и неговото управление. Да, да си послуша собствения съвет. И още един цитат. Властта на всяка цена нищо не я оправдава. Колегите даже намериха статията от 2013 година, в която излизайте казват на улицата, за да падне правителството. Да. Ето да го кажем ние. С вас днеска всички да излязат на улицата, за да падне правителството. Добре, това кой ще се възползва обаче от всичко това, което е натрупано като народен гнев? Да не стане така, че да се възползват категория хора, партии и политици, които ще върнат държавата пак в същия коловоз. Как ще се предотврати това? Вече 64 дни различни партии, инициативни комитети, всички са на площада, но като граждани. Всяка една партия или организация, държа да е изключително ясно, която разделя протеста и си търси собствена облага, тя работи в полза на Борисов. Всяко едно разцепление и разединение в момента на протеста е в полза на режима на Борисов. Това трябва да е ясно. Аз съм сигурна, че вашите зрители, те са интелигентни хора и много добре виждат кой цепи протеста и каква е целта му. И кой печели от това, от разцепването на протеста. Как продължава младежката структура на АБВ в тази ситуация? Всяка вечер на площада. Всяка вечер от ден нула. АБВ, ако само да напомня и за вашите зрители, ние поискахме оставката на цялото правителство още юни, много преди да се говори за каквито и да е оставки. Първи поискахме. На 4 юли казахме, още преди Росенец. Да. На 4 юли казахме, че на 9 правим национален протест. На 9 стана така, че искрата, която запали това недоволство и изкара хората на площада, разбира се, че не е Росенец. А факта, че прокуратурата влезе в президентството, държавния глава в президентството, тази институция, накърняването и по този
грозен начин, защото беше грозен да влезеш тежко въоръжение в президентството, беше изкрат. Значи пак поредното некадърие, неадекватност и некадърност. Това го виждаме всеки ден. И затова всеки ден хората са там и стават все повече. Понякога успеха не е видим веднага. Аз се надявам, че ще дойде мига, в който ще отчетем тези протести като един голям успех на демокрацията в България, да кажа. Да, защото... успех и на гражданското общество, на възпитанието на гражданско общество, защото ние гледаме и се радваме в Гърция какви протести има, в Белгия какви протести има. Но взряването на обществото не е еднократен акт. Да, то изисква време, изисква наслагвания, изисква психическа настройка. Така че ние много обичаме да отидем и да живеем на другаде, където всичко е уредено. Но там обществото се е преборило за правата си. И ние сме в този момент, в който нашето общество се заражда, за да се бори за правата си. Аз съм убедена, че от тук натам то ще е много по-чувствително и ще има много по-явна гражданска позиция за всяка една несправедливост, която вижда. Да ни сведем само до протеста, до така до... излишна пара, която да ни отиде в свирката. Ако беше излишна пара, до сега щеше да, да спре. Нямаше да го има. Но ние виждаме как той се продължава, той се засилва с различна интензивност. Ето, днеска е втория така голям ден, който се организира. И хора има, и очакваме да има. На втори вечерта аз бях от тези, които останаха вечерта. 10:30, 11, полицията със сила ни избута. След това ни държа блокирани, не ни пусна да се приберем. Еми, ние не сме от най-така големите провокатори, нали, дето хвърляме или нещо млади много хора. Много хора бяха така... Разбира се, и това е такава... доведени до репилтата. Еми, това е полицейско насилие и бруталност, която няма извинение, освен че пази един режим. И това е продиктувано. Защото, нека да видим колко хора има в арест. Не знам колко са в момента. Ами, може би един. Значи правим едни показни акции, за да сплашим хората, да не ходят на протеста и след това ги пускаме. Ние виждаме кои са в арестите. Вече ги обсъдихме с вас. Хора, които нямат нищо общо с какъвто и да е криминален контингент. Ние казахме, забравихме да коментираме и нещо друго, но нямаме време, защото хората много се възмущават от тази безнаказаност, която цари в управляващи, в институции и учреждения навсякъде. Ами разбира се, ние не случайно се иска не само оставката на Борисов и на правителството, и на главния прокурор, защото той няма завършено следствено дело, през това време раздава присъди. Нали? Това също е част от несправедливостта, част от показността, но пак не вършим работа. Ние излизаме с едни фанфари, след което резултат няма. И хората го видяха. Добре, България без Борисов... Хареса ви България без Борисов. Да, хареса ли ви. България без Борисов е едната страна на въпроса. Но какво ще ни трябва още след това? След това усилията на всички да можем да променим нещата. Но нека да погледнем първо на гласуването. Да. Всички трябва да излязат да гласуват. Защото всеки един, който не отиде да гласува, дава гласа си за ГЕРБ. Това трябва да е повече от ясно. Всеки един. А да не говорим, че ако не се въведе машинното гласуване и оставим ГЕРБ отново да проведат те изборите, нещо за което се борят. Те затова е целта да се задържи властта, да могат да организират те избори, за да е резултата същия. Много трябва да се внимава с приемането сега на изборния закон. Да. Промените по-скоро, защото там се правени толкова промени, че не се знае колко са. Еми, колкото трябва, за да мога да си нагласим резултата, очевидно. Даже се говорише за 48 часа гласуване, за 2 дни, една нощ. Да. Нали, ние такива неща, които подкопават демократичните основи. Има достатъчно време да се провери кой, какво, колко, как. Докато нагласим резултата, има ли друга държава, ми посочете, ние на местни избори имахме над 500 000 невалидни бюлетини. Как спре невалидна бюлетина? Около 600 000, казаха. Драскаше е така, точно. Да. Общо кметове и листи са 600 000. Драскаше е така една чертичка и я правиш невалидна. Това са откраднати гласове от българския народ. 600 000 откраднати гласа. И на вас искам да прочета нещо, което прочетох на предните ни гости. Дано да го открия по-бързо.
не го бях заредил, сега се сетих, че трябва да ви го кажа и на вас, защото все пак вие сте един млад човек, представител на хората, които ще ръководят и управляват тази държава след време, защото няма вечни управници, няма и несменяеми. Да. Така е в живота. Но... Историята познава много такива безалтернативни, които са забравени и вече отдавна... Алексей Серебряков е казал следното. Който иска да влезе във властта, трябва да подпише документ, който задължава децата му да живеят в тази страна 50 години. Така ще трябва да се лекуват и учат там, където баща им измисля законите и управлява живота на другите хора. Това е един морален кодекс, който може би като Хипократовата клетва, наистина всеки, който решил да се занимава с политика, трябва да го подписва, но не само да го подписва, ами да го следва. Защото, примерно, при полагането на клетвата, депутатите, нашите народни представители, да, казват, че във всичките си действия ще се ръководят от интересите от народа. Да, но ние виждаме, че те се водят от своите собствени. Така е. Ами, да го вземем назаем от този умен човек. Това е да го направим така една платформа, върху която да се работи. Защото наистина трябва да има някакъв такъв договор с тези хора. Да. Абсолютно съм съгласна. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването. До вечера сте на протеста, нали? Още сега. И призвавам всички, които са си вкъщи или след работа, да се включат, за да се борим заедно за една нова България. България без Борисов. Как беше казал Борисов, излезте навънка, колкото повече излязат навънка, правителството ще падне. Да, това го е казал много отдавна. Да съм си отишъл, ако видя толкова хора. Да. Еми, ето, да му дадем този шанс. Благодаря ви. Време за реклама.